Здравейте хора, добре дошли с мен в канала ми Вади Productions. Абонирайте се, натиснете лайка и харесайте видеото, ако още не сте го направили това. Ние днес ще ви покажа част от Ница. Вечерта ще се разхождаме. Нашия хотел е близо до една много хубава катедрала. Ето я. Това е много хубава катедрала. Ще ви покажа вечерната разходка. Дано да ви хареса и до след малко. Хора, вижте как са го направили. Много хубаво са го направили тук много. Да, тук тези сградите, статуите. Ето ще ви покажа. Тук се едно си в кръг, заобиколено от всичко. Да, хора, много хубаво е така. Тук, може би в тая поредица ще имам 5 епизода. Да пишете пак задачите, които ви дадох. Едната беше да зададете, да познаете коя е държавата, в която ще посетя и какво най-много ви е харесало в нея. Пак казвам уловката, че в нея, че е много скъпа и много скъпи неща има в нея. Това е моята уловка. Дано да познаете. Да, хора, много хубаво. Тук заслужава си да си дойде. Много хубаво е тук. Просто хора, както виждате, тук в Ница има отбор футболен. Тези, които харесват Лига 1 на Италия, на Франция, де го знаят Ница. Тук тъкмо минахме покрай магазина, обаче той е затворен, защото в момента часът е сигурно към 10 отива. Тук вечно време в София е 11 часа. Така че е много късно. Иначе, както чувате, има още доста хора по улиците. Ще ходиме след тази мистериозна държава. Утре ще ходиме в други градчета. И така. Също тук много голямо впечатление направи. Много сладолед продават и то в 10 часа. В София или в цяла България такова нещо няма. Само тук го има. Малко ненормално, да. Сега влезнахме в нещо като парк. Да, доста хубаво е. Хубаво укъсена трава. Хубави растения има. Пред нас има някаква като статуя ли, като паметник ли. Нещо. И тук се едно си след джунглата. Много яко са го направили. Да вижте колко мащабно. Да, хора, вижте. Хора ги гаро стъпче по поляната. Да, сравнително
доста голяма, по-голяма от на нашето Черноморие. Хотелът е много хубав. Заслужава си да дойдете. И да. Да, и сега ще видите морето. Ако можете да го видите, дето е толкова стомно, да виждате. Пред нас е много голям мрак. Да. Хора, вижте. Вижте колко е хубаво там, как се простира като на скала. Да, всъщност тук е доста хубаво, да е там. Да е летинчината. Да, както виждате, охрана там бе го. Хора. Хора, долу е каменист плащ, а натам е море. Дали ще можем да слезнеме? Ще слезнем хора надолу към плажа. Да видим как ще изглежда, дали ще е хубав. Да, както виждате е каменист. Предимно чува се. Да, чува се хора вървят по плажа. Ето. Хора, аз съм с моето семейство тук. Ето го плажа. Много тъпо са направили, че има стълби. Ето ни хора, на плажа сме. На този каменист плаж. Ох! Да, доста камениста плажа. Аз си мислех, че ще е пясъчен пък. Да, заслужава си през деня, ако е доста топло, да, окей е да дойдеш и да си прекараш цял ден тук. Да, особено не е за лежене тук, че, както виждате, то каменист плаж, като си постелеш хавлията. Не да е много удобно. Се някой камък ще ти ръчка в гърба, бе. Хора, тук има някакви камъни. Издълбани.
хора, много хубаво е. Плажът е много хубав. Просто се заслужаваше. Просто вижте от блясъци. Да, сравнително Ница е много малък град. Правих си микрофончето. Тук има и мокри камъни. Значи морето прелива и до тук. Чухте ли камънчета така? Ох! Оля майко. Брат, хора, тук има някакви камъни. Добре, хора, това беше видеото за днес. Довиждане, до утре и до нови срещи.